30-те години в Америка остават в историята като ерата на обществените врагове. Така ФБР нарича най-опасните гангстери банкови обирджии, хора, които дълго време не успява да залови. Те са изключително опасни, влиятелни и популярни сред обществото. Ал Капоне остава в историята като първия обявен обществен враг номер 1. Ако искате да научите повече за неговия възход и падение, имам цяла поредица посветена на него. Линк в описанието. След Капоне идват имена, превърнали се днес в легенди: Бони и Клайд, Бейбифейс Нелсън, Прити Бой Флойд, Джон Дилинджър и още много други. Историята на Бони и Клайд разгледахме подробно в предишен епизод, който също може да намерите в описанието. На 22 юли 1934 година настъпва краят на гангстерската епоха в Америка. Вечерта пред киносалон в Чикаго, предаден от жена, е застрелян Джон Дилинджър. Той остава в историята като един от най-разпознаваемите гангстери на Америка и един от най-известните банкови обирджии след епохата на Джейси Джеймс. За малко повече от година, между 1933 и 1934, той и неговата банда извършват десетки банкови обири, присвоявайки сума, която в днешни пари се равнява на около $100 милиона. Дилинджър успява 2 пъти да избяга от затвора, което допълнително засилва легендата около името му. Любимец на журналисти, той бързо се превръща в медийна звезда. Става основна мишена на Едгар Хувър, директорът на ФБР, който вижда озалаването му шанс да утвърди бюрото като национална сила. Аз съм вашият мафиозо и днес ще разгледаме историята на най-известния банков обирджия в Америка – Джон Дилинджър. Ще разберем повече за раждането на ФБР и за трансформацията на организацията в ранните години. Ако подобен тип съдържание ви харесва, може да се абонирате за канала Скамбанка, за да не изпускате нови истории от престъпния свят. А сега да започваме. Джон Дилинджър е роден през 1903 година в Индианаполис. Още на 16 годишна възраст напуска училище. На 20 години името му за първи път попада в полезрението на полицията във връзка с кражба на автомобил. За да избегне арест, Джон решава да се запише като доброволец във военноморския флот на САЩ. Дилинджър служи на линейния кораб Юта, който няколко години по-късно, на 7 декември 1941, ще бъде потопен по време на японската атака над Пърл Харбър. Един от най-съдбовните моменти в историята на Америка. Самият Джон обаче прекарва на кораба само няколко месеца. Военната дисциплина не му допада, той напуска армията и никога повече не се връща. Бедността и безпаричието тласкат Дилинджър към първия му въоръжен грабеж. Той напада хранителен магазин и открадва около $100, но скоро след това е арестуван. По съвет на баща си, Джон се признава за виновен, надявайки се на по-лека присъда. Вместо това, съдът му налага шокиращо тежко наказание – 10 години затвор. Именно зад решетките, сред закоравели престъпници, започва да се изгражда легендата за Джон Дилинджър. Когато Дилинджър влиза в затвора, той попада сред едни от най-известните банкови обирджии на своето време. Именно там той се сприятелява с престъпници, които му разкриват тайните на занаята. Затворът бързо се превръща в университет. Вместо да бъде превъзпитан, Джон излиза по-опасен, по-умен и по-организиран. Негов ментор става експертът по банкови кражби Хари Пиерпонт. Когато през 1933 година Дилинджър е освободен предсрочно, светът навън вече е променен. Той научава за възхода на Ал Капоне в Чикаго, за тежката икономическа криза, останала в историята като голямата депресия, за милионите американци, останали без работа, и за масовата истерия около престъпната двойка Бони и Клайд. За да разберем по-добре историята на Дилинджър, трябва да кажем няколко думи и за ФБР.
През 1908 година в Съединените щати се създава Бюро за разследвания, структура с ограничени правомощия и слабо обществено влияние. През 1924 година начало застава Едгар Хувър, който започва бавно да реформира институцията. Именно в началото на 30-те години, под натиска на нарастващата престъпност, бюрото започва да се превръща в национална сила, а през 1935 година официално ще бъде преименувано на Федерално бюро за разследване, т.е. ФБР. След освобождаването си, Дилинджър започва подготовка за банкови обири. За целта той се нуждае от хора с опит, а най-важният от тях е неговият ментор Хари Пиерпонт. Джон взема решение да организира неговото бягство от затвора. Той се снабдява с няколко огнестрелни оръжия и успява да ги вкара нелегално в затвора, където се намира Пиерпонт. Докато подготвя плана си, полицията успява да го проследи. Дилинджър е арестуван в дома на своята приятелка за нарушаване на условията на предсрочното си освобождаване. Докато Дилинджър чака съдебния процес, Хари Пиерпонт получава тайно внесените оръжия и около 10 затворници успяват да избягат. Скоро те разбират, че Дилинджър е арестуван. Решени да му върнат услугата, Пиерпонт и неговите хора организират акция. Те нахлуват в затвора и освобождават Дилинджър, като по време на операцията е застрелян шерифът, който го пази. След бягството, властите обявяват награди на обща стойност до $15 000 за заляването на Джон Дилинджър и Хари Пиерпонт, живи или мъртви. В следващите месеци Дилинджър и Пиерпонт извършват поредица от банкови обири, като общо успяват да откраднат около $300 000, изключително голяма сума за онова време. Групата бързо привлича вниманието на пресата и става известна като бандата на Дилинджър. В началото на 1934 година Джон и неговата банда извършват дързък обир на банка в щата Индиана. По време на акцията алармата се задейства и на място пристигат полицейски части. В последвалата престрелка един от полицаите открива огън по Дилинджър, но куршумите не успяват да го повалят. Джон носи бронежилетка, нещо изключително рядко за онова време. В хаоса на стрелбата Дилинджър и хората му отвръщат на огъня и полицая е смъртно ранен. След обира на банката, групата се укрива в хотел в град Тусон, Аризона. За тяхно нещастие там избухва пожар. По време на евакуацията, пожарникари разпознават част от бандата, чието имена вече са известни в цялата страна. Дилинджър и хората му са арестувани от местната полиция. По-късно Хари Пиерпонт е осъден на смърт и екзекутиран чрез електрически стол. След ареста си Дилинджър е екстрадиран в Индиана, където трябва да бъде съден за убийството на полицейски офицер. По това време той вече е изключително известен, а медиите го следват буквално навсякъде. Той се превръща в истинска суперзвезда, като става по-популярен от някои от най-големите киноактьори на своето време. Именно в този период журналистите заснемат една от най-известните му снимки. Дилинджър облегнат приятелски на рамото на окръжния прокурор. Фотографията обикаля първите страници на всички вестници и изписания в Америка и спомага за изграждането на легендата около името на Джон Дилинджър. Дилинджър успява да избяга от затвора за втори път, след като тайно издялква дървен пистолет с бръснарско ножче, а после го отцветява с вакса за обувки, за да изглежда като истинско оръжие. От паркинга на затвора Дилинджър краде чисто новата кола на шерифа и напуска щата, насочвайки се към Чикаго. Точно този момент, пресичането на щатска граница с откраднат автомобил, превръща случая му в федерален и прави Дилинджър основна мишена на ФБР. В Чикаго той заживява с приятелката си Били Фрешът, която по-късно е арестувана. Въпреки натиска и заплахите от страна на властите, тя отказва да издаде къде се крие Дилинджър. Осъдена е на 2 години затвор. Бягството от затвора превръща Дилинджър в легенда, като и до днес това остава най-обсъжданата част от неговия живот. Не заради самото бягство, а заради начина му на изпълнение. С пистолет, който според официалната версия е направен от дърво.
Едгар Хувър обявява Дилинджър за обществен враг номер 1 и издава заповед за арест. За ръководител на операцията е назначен шефът на бюрото в Чикаго Мелвин Първис. Той има сериозен опит в борбата с организираната престъпност, като по време на негова акция е заловен опасният гангстер Машин Гън Кели. Към групата на Дилинджър се присъединява и Бейбифейс Нелсън. Прякорът му идва от младежкото му лице, което рязко контрастира с неговата жестокост. Никой не се осмелява да използва това име в негово присъствие. Бейбифейс Нелсън държи рекорд за най-много убити агенти на ФБР от един престъпник, което го прави изключително опасен дори след останалите гангстери от епохата. Чрез мрежа от информатори, Мелвин Първис разбира, че Джон Дилинджър, Бейбифейс Нелсън и част от тяхната банда се укриват в имението Малка Бохемия в щата Уисконсин. Късно вечерта мястото е обградено и атакувано от агенти на бюрото. Следва един от най-големите провали в историята на ранното ФБР. Хаотична стрелба, липса на координация и пълен оперативен хаос. При престрелката са убити двама агенти на бюрото и един случайен цивилен, докато нито един от гангстерите не е убит, ранен или даже заловен. Бейбифейс Нелсън лично застрелва двама федерални агенти и успява да се измъкне, поемайки към Чикаго. Дилинджър също успява да избяга, възползвайки се от тъмнината и объркването. Провалът в Малка Бохемия предизвиква огромен медиен скандал. Пресата буквално срива Мелвин Първис и неговите хора. Операцията нанася тежък удар върху престижа на бюрото, а Едгар Хувър е бесен. За да разберем защо операцията в Малка Бохемия се превръща в тежък провал, трябва да кажем нещо много важно. В началото на 30-те години агентите на бюрото за разследвания нямат правомощията, които свързваме с сегашното ФБР. В много щати те нямат право да носят оръжие, нито да извършват самостоятелни арести. Често са принудени да разчитат на местната полиция и да действат при силно ограничени правила. Използването на смъртоносна сила е позволено само при пряка заплаха, а основната цел на операциите е арест, а не ликвидиране. Именно тези ограничения, съчетани с лоша координация, позволяват на Дилинджър и хората му да се измъкнат. Провалът в Малка Бохемия обаче променя всичко. През 1934 година федералните власти разширяват правомощията на бюрото. Агентите получават право да носят оръжие, да извършват арести без помощта на местните власти и да използват смъртоносна сила срещу въоръжени и опасни престъпници. През лятото на 1934 година Дилинджър успява незабелязано да се укрие в Чикаго. В опит да избегне разпознаване, той се подлага на интервенции, с които се опитва да промени лицето си, както и да унищожи пръстовите си отпечатъци. И двете не се оказват успешни. По това време Дилинджър е с нова приятелка, Поли Хамилтън, която работи в публичния дом на Анна Сейдж. Сейдж е румънска имигрантка, заплашена от депортация обратно в Румъния. Анна разпознава Дилинджър и решава да се възползва от ситуацията. Тя се свързва с Мелвин Първис и предлага сделка. Твърди, че знае къде се укрива най-търсения престъпник в Америка. В замяна иска парична награда, както и съдействие от бюрото за отмяна на депортацията й. Сейдж разкрива, че на следващата вечер, заедно с Поли Хамилтън и Джон Дилинджър ще ходят на кино. След като сделката е изключена, федералните агенти задействат операция за залавянето на Дилинджър. Анна Сейдж се съгласява да носи червена рокля, за да улесни агентите при разпознаването на гангстера. Именно заради тази рокля тя остава в историята с прозвището "Дамата в червено". На 22 юли 1934 година вечерта Дилинджър заедно с двете жени посещават кинобиограф в Чикаго, за да гледат филма "Манхатънска драма" с звездата по онова време Кларк Гейбъл. Днес този филм е напълно забравен и не е запомнен в историята със своя сценарий, а с това, което се случва след края на прожекцията. При излизане от салона Дилинджър осъзнава, че е попаднал в засада.
Той прави опит да избяга към близката уличка, но агенти на бюрото откриват стрелба. Най-търсеният престъпник в Америка умира на място. След предателството на дамата в червено, Джон Дилинджър е ликвидиран на 31 годишна възраст. 3 дни по-късно той е погребан в родния си град, като на церемонията присъстват около 15 000 души. Това е краят на най-известния банков обирджия в историята на Америка. Човекът, който остава в паметта на поколенията с прозвището обществен враг номер 1. След смъртта на Джон Дилинджър, Анна Сейдж получава своята част от наградата, но обещанието на властите да й помогнат да избегне депортация не е изпълнено. През 1936 година тя е депортирана обратно в Румъния, където живее в бедност и умира забравена. Жената, която предава най-търсения престъпник в Америка, никога не е получава свободата, за която е мечтала. Смъртта на Дилинджър е огромна победа за Едгар Хувър. Той я превръща в мащабна PR кампания, с която представя бюрото като единствената сила, способна да се справи с националната престъпност. Малко по-късно институцията официално е преименувана на Федерално бюро за разследване, а агентите му получават огромни правомощия. След смъртта на Дилинджър, Мелвин Първис се превръща в една от най-известните фигури в историята на ФБР до ден днешен. Той поема ръководството на операции срещу други обществени врагове, сред които и Прити Бой Флойд, убит по време на полицейска акция през 1934 година. По същото време е ликвидиран и Бейбифейс Нелсън. Макар Първис да не участва лично в престрелката, случаят отново затвърждава ролята му като водещо лице в борбата срещу гангстерите. Въпреки гръмката си кариера и ключовата роля в залавянето и ликвидирането на най-известните обществени врагове на Америка, съдбата на Мелвин Първис е трагична. През 1960 година той е намерен мъртъв в дома си на 56 годишна възраст. Официалната версия е, че сам отнема живота си. Около смъртта му обаче възникват множество спекулации. Известно е, че в последните си години Първис изпада в немилост пред Хувър, който постепенно го отстранява от водещите позиции в ФБР. Истината и до ден днешен не е напълно разкрита. Така животът на човека, който изиграва ключова роля в края на гангстерската епоха, завършва обвит в мистерия. Джон Дилинджър не остава в историята просто като престъпник. В годините на голямата депресия, когато милиони американци губят работа и дом, той е възприеман като бунтар срещу банките и системата. Образът му се превръща в символ на съпротива. Уменията му да стреля, да ограбва банки и да се изплъзва от правосъдието, само за да ограби нова банка на следващия ден, карат властите да го възприемат като изключително опасен престъпник. Историята му завършва в една уличка в Чикаго, но митът за Джон Дилинджър остава и до днес. Ако ви е било интересно, абонирайте се за канала Скамбанка, за да не изпускате нови истории от престъпния свят. Оставете коментар, кажете какво мислите и какво искате да видите следващия път. А който има желание и възможност, може да ме подкрепи с превод в Revolut или чрез бутона Thanks под видеото. Без вас фамилията не съществува. До следващия път и не забравяй, дръж оръжието близо до себе си и очите винаги отворени на 4.